ванката. Знам, че закъсняваме малко с времето, но един от хората, които днес не присъстват, защото имаше много сериозен ангажимент, е Иван Янков от Бургас. Чух го да казва преди няколко месеца, когато обясняваше на човек, който не познава. Ние едно време бяхме едно крю 500 човека от цяла България, които започнахме да правим графити фестивалите, хип-хоп фестивалите. Бяхме част от хип-хоп културата и все още сме. Искам да кажа, че ванката беше стожер в тази компания и хип-хоп култура. Така че, благодаря, че сте тук, хора. Много се радвам, че виждам голяма част от тези хора тук. Макар и значително устарен. Завинаги се! Респект към всичко истинско. Нокаут и римата, нокаут и сила, нокаут и чиста проба улична борба.